Раздел икономика. Темата на урока е личен бюджет. За първи път по този предмет провеждаме открит урок по технологии и предприемачество, който вие за първи път също изучавате по новите образователни изисквания този предмет. Предметът технологии и предприемачество, знаете го какво до момента сме изучавали, но един от интересните раздели, това е от раздел икономика. Знаеме за природните ресурси, които в предишния час го изучавахме, че Земята е нашата природа. Земята е нашата отговорност. Природните условия, които са всички компоненти на земната природа, природните ресурси, които са ценен материал за икономическото развитие на всяка страна. Без тези природни ресурси, човешките потребности са немислими. Кой може да каже, за да запазим природните ресурси, за да може пълноценно човекът да ги използва и за бъдещите поколения, какво трябва да правим с нашата природа? Който иска да вдига ръка. Да ограничаваме вземането на ресурсите. Така, браво. Да опазваме околната среда и да използваме ресурсите. Добре. Да използваме повече неизчерпаеми ресурси. Добре, браво. Важно е да знаем нашето поведение да бъде отговорно, да сме дисциплинирани, както в къщи, така и навънка, и да опазваме нашата природа чиста, за да може и тя да ни се отблагодари с нейните разнообразни ресурси. В зависимост от природните ресурси, как се използват от хората, те се разделят в две групи. Кой ще каже кои са те? Изчерпаеми и неизчерпаеми. Браво! От неизчерпаемите природни ресурси, въпреки че природата ни ги доставя, но ние трябва да бъдем също много разумни, когато ги използваме. Кой ще даде примери за неизчерпаеми ресурси? Ивана? Енергията на Слънцето. Така, по-смело. Енергията Боби? на Вятъра. Добре. Кари? Вътрешната земя. Добре. И още? Водата. Водата и... Добър ден. Има такива ресурси, които са необходими милиони години, докато се възстановят. Как се наричат тези ресурси, Боби? Но те влизат в групата на... Али? Възобновими и невъзобновими. Така. Можехме да кажем, че те влизат в групата на изчерпаемите ресурси. Изчерпаемите ресурси от своя страна, както сега каза Али, са възобновяеми и не възобновяеми. Възстановими ресурси, кои влизат в групите? Ева. Водни ресурси, почвени ресурси, животински ресурси и растителни ресурси. Така, но отново мога да кажа за тези ресурси наистина, че хората трябва да бъдат много пестеливи, защото основен икономически проблем на цялото общество, не само на нашата страна, но на всички държави, че природните ресурси са ограничени, а човешките ни потребности са безкрайни. Така, но има такива ресурси, които милиони години е необходимо да се възстановят. Кои са те? Румен. Полезните изкопаеми. Браво! Сега, природните ресурси, както казах поначало, са много разнообразни. Тези природни ресурси, без тях е немислим човешкият живот. Но, за да може да задоволяваме всички наши потребности, какви може да посочите като основни потребности, които са жизненно важни, може да посочите като са и желани? Ивана? Потребност от безопасност. Така, на първо място. Ева. Водата и условия. Още? Алекс? Принадлежност и подобрение. Така, друго?
за да можем да имаме физиологически, психически труд, е необходимо за човека да спортува, още здравословно да се храни, да се самоуважавате, да се уважавате помежду си, да сте приятели. Всички тези наши човешки потребности, за да може да ги имаме, е необходимо да има производство. Основни икономически дейности на производството, това са стоките, услугите и търговията. Стоките по разнообразие и по предназначение са много различни. Но можем да кажем, че има стоки, които да ги разделим в зависимост от тяхните цели, промишлени и потребителски. Промишлените стоки, това са машините, инструментите, различните видове технологии, които се включват в производството на дадени стоки. А услугите са също жизненно важни за човека. Вложенето също са с цел продажба, но за разлика от стоките, те нямат материален характер. И сега моят въпрос е, какви стоки можете да посочите? В зависимост, припомням, от тяхната корпус, какви се могат да бъдат. Кой ще каже какво е стока? Има хранителна. Моля? Хранителна стока. Добре, но определението за стока. Дългосрочни И краткосрочни. И какво беше определението за стока? Това беше резултат от по-смеличко искам. Трябва да внимаваме и да гледаме, когато стоките, да видим до кога е срока, дали е изтекал или не, за да може да Много важно, браво, да следим годността, но тези стоки с каква цел да измеждат хората? С цел, Боби, продажа. Точно така. Браво. Услугите. Определение за услуги, той може да каже. Какво услуга? услуга е нещо, което помага на човека да свърши неговите дейности. Браво. Услуга от транспорта, образованието. Видовите услуги, браво, транспорт, образование, всяка в момента учителите точно такъв вид услуга извършват. Още За задоволяване на исканията на човека. да. Още различни видови услуги. Какво най-обичате да по време на час някои да правят? Това бяха мобилните услуги. Транспортните услуги, финансовите услуги. Абсолютно голямо разнообразие. Но, за да има стабилност, както в държава, така и в семейния бюджет, е необходимо да има една финансова дисциплина, една финансова грамотност във всеки един от нас, за да знаем паричките, които ги получаваме, как да ги изразходваме. Така и държавата, за да знае какви пари получава, тя трябва да знае най-правилният начин да ги изразходва тези парички. Цялото това икономическо понятие, което следи тази финансова дейност, се нарича бюджет. Кой може с негови думи да каже за бюджета какво разбира? Най-добрият начин да се изгради богатство е да имате добър финансов план. В основата на този план е бюджетът. Най-добрият бюджет е основата, върху която се гради финансовата нестабилност и в ежедневието и в бъдещето. Браво! Какво е бюджет? Най-важното, Алекс? Какво е бюджет? Залягате парична сметка на приходите и разходите, планирана за определено време. Това е списък с всички планирани очаквани приходи и разходи за даден период от време. Това може да бъде държава, личен, семейен, фирмен и други. Браво! Сега, обаче, за да можем да си купуваме стоки, в които желаеме да ги притежаваме, в зависимост какъв да е произхода на тези стоки, е необходимо обаче нашите родители да работят, да имат доходи, за да може наистина вие да имате тази финансова безгрижност, за да може да си купувате и да задоволявате вашите нужди. Но, въпреки всичко, ние трябва да знаем какво е стойност на дадената стока. Ние трябва да се научиме да цениме
паричките, които ги даваме всеки ден за различни покупки. Доход, това е приходът на бюджета. Бюджета се прави, деца, само от родителите. Семейният бюджет се прави само от родителите. Но родителите трябва да знаят какви парички влизат в семейната каса и какви парички ще се изразходват, за да може да ни получават в края на месеца финансови приход. Доходите са парични средства, заработени или получени от всеки в течение на определен период. От техния размер зависи равнището, качеството и динамиката на потреблението. Доходите на домакинствата са важна характеристика за функционирането на икономиката на страната. Браво! Така, много е важно да знае всяко семейство какви са неговите източници за доход. Кой ще каже какви видове доходи може да има едно семейство? Кирчо. Добре? Я. Да, това е възредили. Така, казахме няколко вида източници на доходи. Искам добре да си помислите и да ми кажете. Кои от тези доходи, или пък ако участваме на някое състезание, което да стимулира с материална награда, също може да кажем или печалба от тотото, или ни даде пък да се продаде някакъв имот. Този доход може да го кажем, че не е постоянно. Така, драго деца, много съм доволна. Разходите, които всяко семейство изразходва, можем да ги сложим в много важни случаи. В първата група това са задължителните разходи, постоянните разходи. Във втората група може да сложим такива разходи, които са извънредни, т.е. те са непредвидени. И в другата група разходи може да ги посочим разходите, които са желани. Хайде сега да ми каже някой, кои разходи може да ги включим като задължителни, като постоянни? Разходите са материални средства, пари, които се дават за издръжка, за поддържане на нещо, разноски. Разходите могат да бъдат с много различен характер. Например, време, пари, нерви, труд, болка, дълг и всички останали ресурси, които човек цени и използва от дейността си. Разходите трябва да се планират, защото доходите обикновено не достигат на всичките ни желания. Но отново ви обръщам същия въпрос, който преди ви зададох. Кои разходи в домакинството, в семейния бюджет са задължителни, те са постоянни, без тях не можем да имаме абсолютно всички нужди за живеене. Румен. Разходи за ток, за интернет, за лаптоп, за скърбане. Така, добре. Допълнение. Телефон, вода. Разходи за храна, за такси на вашето обучение, които без тези разходи вие не можете, нали, да ходите на уроци, вкъщи родителите трябва такива разходи, които трябва да се плащат сметки за отопление, за електричество и така. Да. Добре. А извънредни разходи могат да бъдат? Извънредни. В къщи, да. По инсталацията, примерно, може да бъде в електрическата инсталация. Добре. Може някакво може да. От други извънредни разходи. Някой електрически удар, ако се повреди, също може. Добре. Тук да ни навлизаме на по-така. Сега, казахме, че са разходите, които всеки бюджет трябва да се предвидят. Това са постоянните разходи, това са разходи, които може да ги кажем второстепенни, разходи са
удоволствие. Какво още може да допълни към бюджета? Айде. Доходите могат да покрият разходите за осъществяване на всички желания. Ако доходите превишават разходите, бюджетът е с излишък, но ако са по-малко, с дефицит, недостиг. Браво! И нашият семейен бюджет. В моята презентация съм подготвила един примерен семейен бюджет, в който вашите родители, тези, които си следят финансовото състояние на домакинския си бюджет, се правят една табличка в две колонки. В едната колонка това са приходите. Т.е. в приходите лица влизат всички доходи, заработени от вашите родители. А в другата колонка това са разходите. Разходите, виждате ли ги колко са разнообразни? Те могат да бъдат общи разходи, които преди малко ги казахме. Общите разходи, това са плащането на различни сметки за отопление, за електричество, за вода, вноски, за вас, за лични нужди, за джобните ви парички. И накрая, когато трябва да се направи баланса между приходите и разходите, т.е. между доходите и направите всички видови разходи, за да може да имаме една финансова стабилност, е необходимо винаги доходите да са в по-голяма част, да имаме излишък, т.е. един ресурс от спестяванията, които можем наистина да ни послужат за нещо полезно, нали, което семейството именно иска да направи своя ремонт, да сподели на почивка и така нататък. Нашият личен бюджет. Личният бюджет е необходимо за всеки един член от семейството. Личен бюджет са паричките, които всеки един от вас е разпоредител на тяхното харчене. Но нашето харчене трябва да бъде много добре контролирано, за да знаем къде да си влагаме паричките. Целта на нашите парички е наистина, за да може да имаме някакво спестяване, да имаме тази финансова култура, да знаем как и къде да купуваме стоките, които искаме да си ги закупим. И нека поставяме задача. Цяла седмица от понеделник до неделя, това са 7 дни, да запишете вашата гледа си тетрадка за работа в клас, а учебната тетрадка на страничка 41. От понеделник до неделя да се записваме абсолютно всички разходи, т.е. всички покупки, които сме купували за дадения ден, да описваме стойността на това, което сме дали. Но също така, преди, нали, за да купуваме, ние трябва да знаем с какви пари ще разполагаме, т.е. нашия доход за една седмица. Много ви моля сега да се погледнете вашата табличка и със знак плюс да отбележите тези разходи, които са задължителни, жизненно важни, без тях не можете да се решите за деня, който, нали, сте купували покупки.
Така, които може да бъдат коригирани. Ако, примерно, давам пример. Ако се купя закуска, вместо да дам парички за закуска, аз мога да се приготвя сандвич, в който да го консумирам и да спестя от тези парички, които сме ги дали на седмицата. Хайде сега коригирайте с нашата звездичка тези разходи, които можете да ги намалите. Изслушайте това, което ще ви дам като задача. Преразгледайте вашата таблица, която е от понеделник до неделя. Запишете си под табличката само най-необходимите разходи, които ви отбелязвате, т.е. тези разходи, които отбелязвате с плюсче, и тези, които ги коригирате, само тяхната стойност. Само тяхната стойност. На коригираните и на плюсчета. Можете под табличката от всеки ден, където ви са покупките всичко, на всеки ден да коригирате цената, само общата сума, където сме направили с преразглеждането. След това ще ви помоля да си ги сумирате, коригираните сумички от понеделник до неделя. Пишете в учебната тетрадка, която ви казах да на страничка 41, задача 2. Румен, готов ли се? Хайде, останалите, докато го работят и разходите са ми били 40 лева за една седмица, а след преразглеждането разходите за една седмица ми са 14 лева. Браво! Колко парички спестихме за една седмица? Взимаме го за това. Така, целта на нашия урок наистина да преразгледаме нашите разходи, за да знаем да имаме културата в нашето разумно пазаруване. Сега вече е топло времето и в вода можете да направите вашата почивка, като си хапнете домашно приготвен сандвич. Иска ли някой друг да каже неговите корекции в личния? 24 лева и 2 стотинки и като преразгледа става 22 лева. Браво! Значи, колко хубаво как умеете да наистина да определяме стойността на паричките и да знаем как с тях да боравиме и да се научиме да спестяваме. Кирчо,
началото общата сума ми беше 12 лева и 50 стотинки. Но след като преразгледах, се получава 4 лева и 60 стотинки. Браво, точно така. Ивана? На мен моята сума за цялата седмица е 12 лева и 20 стотинки. Като с преравняването стана 3 лева и 15 стотинки. Чудесно. Беше 17 лева и 20 стотинки, но след като преразгледах, станаха 2 лева и 40 стотинки. Браво. Ние наистина уроците, които са свързани по технологии и предприемачество, раздел икономика, ни дадоха наистина такава възможност да прецениме, да анализираме нашите разходи и да знаем как да спестяваме, защото всеки има някаква цел, тези парички, които ще ги спести, за нещо да си закупи. Каква е вашата мотивация за спестяване на паричките? Кой може да каже? За какво обича да спестява? Да си купи нови обувки, Някои маркови обувки, примерно. Кирчо? Игри. Браво! Обичаме да спестяваме кари? На мама подаръци. Колко е хубаво са? Ивана? Аз за две неща спестявам, за подаръци, както каза мама, и за рождения ден. Чудесно! Хайде, Зайче, ти кажи за какво? Аз за сестра ми, за братовчетите ми и за майка ми. Така. Ти? Аз за подаръчи. Браво! Румене, много съм доволна днес от теб. Всеки месец по 50 евро в банката. Така, някой тук иска да каже за какво обича да спестява. Много ми е интересно, искам да разбера Боби. За какво обича да спестява? Аз най-обичам игри на таблета. Да, браво, това е за удоволствие. Кажи. За подаръци, както за там Кари и Иван казаха, и тъй като имам домашни любимци, за него да мога да ми става добре. Така, дечица ни, иска ли някой още да кажа? Хайде сега, нека всеки да си вземе казачката в ръчичката. Казачката в ръчичка. Не, съсед. Какво е същото начин? Научете се да слушате. Казачката в ръчичката. През часовете, които имахме по технологии и предприемачество, раздел икономика, ние имахме и практически дейности, които изработихме касичка, която може да бъде една чудесна декорация в нашия дом. Да я поставяме в детската стая или пък да я поставяме в близост до саксиите, до прозореца. Никой няма да забележи, че това изделие е касичка, защото е изработено с мотивите на празника, който е най-силният празник за всеки един човек. Това е Велик ден. Нали така? Нашите касички са направени от поддръжни материали. Ние сме използвали само материали, които можем вместо да ги изхвърляме, да направим едно чудесно творческо изделие, направено от ръчичките на вашите ръчички. Нали така? Хайде сега. Но имаме пред нашите гости да покажем нашата декорация. Оставили сме в този час времето, в което да декорираме нашите касички. Имате няколко минути за декорация. Който е готов, който се е направил декорацията и виждам да си и да изчака. Ето на Минчето, хубава декорация. Да,
Изключително много съм доволна. Ще изчакаме да направите декорацията. Минчето много добре се справя, колко хубаво декорира касичката. Вие много се старате с вашите касички. Тези касички имат своето предназначение. От тук нататък нашите спестени парички да почнем да пълниме нашите касички, нали така? Сега, иска ли някой, докато учениците си правят декорацията на касичките си, който е готов да ни покаже как е изработил касичката? Който е готов с касичката, да ни каже какви материали е използвал, как е изработил. Алекс, излезе. Предползвате ли и предпоследно? Станичъка и правиш презентация, малка, кратка презентация на твоята касичка. Аз използвах подръчни материали от клетки за зъби, брежда, минички и съм подредил отпред клечките. Да, браво. Отстрани съм помотал прежди от всякъде. И е станало, отгоре съм залепил две минички. И там, където трябва да слагаме касичката, си го направил от клечки, като една оградка, да ни падат паричките, да знаят къде да влязат в касичката. Браво! Много е хубава касичката на Алекс. Браво, много съм доволна, Алекс. Чудесно! Така, Ивана? Аз съм използвала камък кисели краставички, вместо да го изхвърляме. Тъй като имахме салфетки, залепих салфетки и го украсих. На мен една малка блуза ми се беше много скъсала и вместо да хвърлям, взех копчетата и ги залепих. И сложих една панделка за украса. Браво, Ивана, много хубаво. За моята касичка съм използвала кутия от бисквитки и старите мартеници, които вместо да изхвърлям, съм извадила манисата от тях и съм ги накачила на касичката. Направила съм декупаж от великденски салфетки, за да стане малко по-великденско и съм закачила декоративни калинки. Браво. Страхотно. Ето искам да В цялата касичка съм използвала кутия от чай и салфетки, които ги залепих по декупаж. Отгоре за украс. Това стара кутия от парфюм, която седеше вкъщи, с фреш монтаж и баба ми изплете цвечета, които ги залепи. Браво. Иска да покаже. Той нали в банката ги влезе. И това спестяване е в банката, но за да отидат тези парички в банката, той трябва да има спестяване и ще ги събираме в касичката. Румен да каже как е направил своята касичка. Касичка от кутия за чай, която щяхме да изхвърлим. Но и отгоре залепихме почти около 500 клечки. 500 клечки. И отгоре сложихме копчета от кокос. Браво! Това Да. Браво. Имам и други идеи за изработване на касичка. От канапен конец, от буркан, стъклен, който също, вместо да бъде изхвърлен, може да се направи една касичка. Ето вижте, трябва обаче внимателно капачето, тати или дядо трябва да го изреже, защото това е от метал и трябва да внимаваме с режещи инструменти. Ето по какъв начин се изрязва. Използва се материалите, които са дадени в презентацията. И накрая декорацията на нашата касичка. Ето елементите, които са включени за декорацията, които и вие имахте. А от подръчни материали, как може да се направим една костенурка? От мокрите кърпички, които са за кухнята за почистване, от пластмасово шише, изрязва се, очертава се, нарисуват му се на костенурката всички кръченца, ръчички, главички и главичката, нали? И с конец и игла се обшива внимателно
и нашата костенурка вече е готова да от долната страна, само че обаче лица се прави разреза и оттам се пълни касичката. Така, вече можем спокойно и смело да кажем, че ние сме нашия собствен, главен счетоводител върху нашите парички. И за да можем да се обърнем към гостите, за да покажем с нашите дейности, с нашия труд, който вложихме върху касичките, с нашия извод за разходите, които си купуваме различни видове стоки, много моля всеки да излезе, да си вземе картата. Да, внимавайте, деца. Искам да се обърнем и към нашите гости и да кажем най-важното нещо, което е необходимо, за да имаме парички, да спестяваме, какво научихме ние и какъв съвет може да дадем също и към нашите гости. И сега е хубаво да имаме някой лев, тайно скрит, дори от самите нас. Браво, чудесно представите! Страхотно съм доволна, много ми е приятно, че наистина нашия урок беше полезен за вас. Научихте се да спестяваме нашите парички, да знаем за какво ще ни отидат нашата мотивация. Така.